Инициативата Училище за родители много ми хареса и е много хубаво, че УНИЦЕФ започва тази кампания. Според мен е важно да има такива кампании, насочени към родители. Струва ми се също така важно да бъде подкрепена една такава кампания от цялото общество, не само от отделни индивиди, защото е наистина важно за днешните родители да могат повече, да знаят повече, да общуват по-пълноценно с децата си. А за съжаление е такъв момент от развитието на обществото ни, когато наистина се налага да се учим наново на някои социални умения, които са позабравени. В едно училище за родители трябва да се учи на първо място добра комуникация. Наистина смятам, че страшно много неща могат да се постигнат с по-добра комуникация, която включва и невербалната комуникация с малкото бебе, с новороденото, с подрастващото бебе, с бебе над годинка, с малко дете. Това всичкото с по-добра комуникация, с по-добро общуване, по-качествено общуване също така. Защото според мен поне е по-важно не само качественото време, което родителя прекарва с детето си, но и чисто количественото време. Дори това да е едно огромно количество време, в което не се прави нищо толкова пък чак качествено. Важно е да прекарваме време с децата си и когато прекарваме това време, да разбираме по-добре това, което ни казват. Не бих дала никакъв конкретен съвет, защото не мисля, че има единствен правилен път. Не мисля, че има конкретен начин, по който човек да бъде добър родител. Аз самата не мисля, че съм добър родител. Какво значи да си добър родител? Всички се учиме в крачка. Това, което за мен е важно и което мисля, че е важно новите родители и моите родители, всички родители да знаете, че трябва да се вслушваме повече в децата си, да обръщаме внимание на това, което имат да ни кажат и да имаме предвид това, че те са личности, дори и когато са под метър високи, те са пак хора и имат своите права, право на мнение, право на глас. И ние трябва да го зачитаме, защото от тези малки човеци утре стават новите членове на това общество и наша грижа и наша отговорност да ги възпитаме по възможно най-добрия начин. Да си родител за мен е понякога доста сложна задача. Не всичко ми се отдава с лекота, някои неща също имам нужда да бъда научена, но такова училище за родители би ми било дошло много добре. Да си родител е едновременно с това много приятно. Да си родител е много емоционално и личностно изграждащо. И помага човек да научи много неща не само за децата си, но и за себе си.